Ти баща ти е майка, беба Егорска. Не се живее без хора. Ей го на. Кранарето присъхна. Как присъхна? Нали свириш? Не ще, беба Егорски. Като няма... Честито, лах! Труди се! Момче! Машалла! Къде ми е жената? Ти как къде? Лежи в болницата! Лежи ли? Ти на що ще лежи? Бягай да извикаш да дойда бъркавар. Върнете се. Слайте, елате тук. Елате, де, върнете се, де. И вие не знаете какво искате. Нали вода щяхте да пиете? Спира. Спира. Ти ли си? Марите риба, знаете ли какво ще я направим? Ще опържим тайничко и ще поканим помощника. Чудо човек е. Хенехо. Халмунд. Ти пък откъде изкочи, бе? Там хия. Бе, слушай, я ме още ми намира. Какво съм ти направил? Там хия. По-добре ти на една страна, аз на друга. Там хия. Бе, майни това тук ще вземе да грамни, бе. Халмунд. Ти Христ проклет. Думкоп. Мани го тук ти казвам. Срама нямаш. Ай сега, качвайте се по-бързо в лодка. Качвайте се. Бе, Пео, какво правиш ти? Сказката ми! Бе, остави те сказка, седнеш я търсим. Остави каската, ти казваме. Сядай тук да не се намокриш. Сядай. Айде, греби! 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 Май, Маля, греби като мене! Ти греби като мене, защо? Май, Маля, какво правиш ти? Ама ти гребеш обратно! Ти гребеш обратно, не аз. Симон, взимай лопатата! Абе, греби като мене, чуваш ли ма? Чуваш ли ма, ще издавим греби като мене? Пео, къде отиваш, Пео? Бе, ко правите ми, ще издавим? А, бутова ми! Байване, къде е чепа? Не съм го виждал. Защо ти? Бе, какво правите, ще издаме ме? Байване, християнин човек си, моля се, кажи къде е чепа? Къде? Хвърли го. Го. Днес не Себър, утре на Ръпотано, а в други ден, кой знае къде. Колко му трябва на човек, да е щастлив. Ха-ха-ха, чичо манчо, снехте! Ти каква тогава, бе? Майка ти, баща ти, къде са? Звънал. А леля си, що не си взе и тя една командировка? Мама и татко се така правят. Ако знаех, че тук... Няма достатъчно цветна температура. Хайде още при нея, 2-3. Добре. Ама само две. Две. Слушай сега, Тюбаста. Хич не му върви по акъла на Кирчо с тия снимки. Хубава. Работа ще плачем сега. Хайде, Класко, вземам сенци. Хайде, Чичо Манчо, дай му часовника. Я ще ми жми часовника. Стой там, става страшна снимка. А, дай го, бека, чеко. Гледай го, да няма баща, че го фърлиш в морето. Мама! Ама то няма филм. Аз не можах да намеря цвет. Нищо, няма значение. Еми? И в моя нямаш филм. Как така нямаш? Ами така нямаш. От София забравих да взема, тук и аз не можах да... Филм? Колкото и испански чит. Исландски. Но
това няма значение. Няма значение. Другото е важно. Разбира се, другото. Кит. А, къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне... Не съобщаваме кит. Не, не, голям делфин. Добре, да ни съобщаваме на Порошев кит, но ще си знаем, че е много голям делфин. Колкото кич. Той е с малък кит, ясно? Ясно. Ами колко кила ще го пишем? Е, сега няма да им го теглим на кантар, то... Е, верно, е, това да не е цата, бе. Е, не, а това е кит, разбираш ли, кит? Та ти бях заразпял, Янаки. Стамата, майче, шавна нещо. От вятъра е, така ти се е изчул. Море, ако са уния, като мишени сме, ще ни опукат като нищо. Да му опустеят дърветата, да е ламбо, да му опустеят. Спи си сега, той е мошенник в топлото легло. Парата го бие по главата, аз тук да му вардя трупите. Си станал търговец, бе. А? Джандаринто е джандарин. Днешно време търговия му е майката. Търговия, ма търговия с въшки не се прави. Друго освен джандарин може да станеш. Кажи. Цезар. И сега ще го опъна на място. Де го? Яш да му дубна един. Ага. Ще надарим парите, после искаш. Е? Гътна го на място, сатана. По изивката на очите го познах, че е Цезар. Не. По извивката на охота го познам, нали? Так. След тия бомби, кой ще остане жив вътре? Трябва да влезем. Майсте! Убиха ме, червата ми стичат! О, какво прави този човек вътре? Хей! Хей! Стамате! Hey! Стамате! Жив ли ще? Стой! О, избяга. Избяга и ме заключи. Ти какво правиш вътре? Само не мислите, съм влязал, за да взема сам награда. Ох, умирам. Благодаря на Бога, че ме запази жив, макар и смъртно ранен. Ох.